Сега е редно благодарност на Божията майка да го кажем, че тя е закрилница на майките, на децата. Е, теб те пози, додай носи детенцето, пък е и помогнала да си ни го родила живо и здраво. Днеска погача съм омесила. Поканила съм жените да дойдат, да видят детенцето, благословия да му дадат. Ама ела, че до сега си госта ви в люлката, ще си наряда да друго какво да правим. Туди си го чедла в люлката детенцето. Тук съм приготвила една кръпа. Ето къде я турим на люлката. Е така да седи. А, е така че. Е, мале, много грозно бе. Нема чето да я бараш. Днес се разни хора ще довадат у нас. Като дойдат, да не гледат във вас, да гледат в кръпата. А, кой грозно. А на теб ти бех поръчала долната риза, но пък е да си облечеш. Облекла съм я, мале. А на детенцето? И на него съм облекла. Така че, Едо, днеска не се знае кой с какви очи ще дойде при вас. Нека да ви пазим, да ви защитаваме от лошо да ви пазим. И аз съм си приготвила китката да тръгна сега по селото да кана. А на теб ще ти поръчам, като дойдат сега и тръба ти, и изгледа ти като стане, тук има един червен конец. Да им го дадеш, да го турат пред прага на вратата, че днеска разни хора ще довадат от дома. Ако некои иде с нещо лошо, лошото отванка да остане конеца като прилипнат. Да не забравиш да им го дадеш. Дива, мале, те кажа. И друго. Там на съндъка съм приготвила шарената черга, месало. За софрата, що треба, всичко съм наредила там. Като дойдат, да им кажеш всичко да нагласат, да подредат. И аз додей кана по селото, те да наредат всичко. Като дойда и тук жените ще почнат да довадат. Да се приготвя. И ти, Чедо, днеска рака на никой няма да отдаваш. Бива, майки кърмачки рака не подават. От и ми се знае. Некой е дошъл да донесе, ама некой е дошъл да отнесе. Пази се, Чедо, да знаеш. Седи сега тук и аз ще тръгна да кана. Е, сега те ще дойдат вече. Чекай тук да си взема китката. А, така. Айде. Какво съм поръчала всичко да направя? Айде. Писи, хам, че може да утро, сестрице! После ке турим кое? Сиренето. А така, дай сестро сиренето. От двете страни сложим. Не да сбежи. Айде и меда. Да е плак Ергенин. Солта и чубриката и
два фото на шекера и алпака. Аша. Така, алпака сложи там, а я като шекера тук. Всичко ли сме нагласили? Като дойде мале, да не се кара, нещо да не сме забравили. Само това беше. Айде, булки, я да ме видя тук. Къде отидохте? Тук сме. Дайте тук да видя софрата какво сте наредили. Да видя всичко турила ли сте, не сте ли? Отредихте ли всичко? Всичко сме турили. Нещо нема. Куйо? Куплето с виното. Къде е? Айде, Георги, тук се купе. Айде, Георги, те се забравя да те викнат. Тури го тук на софрата и виното. А, така беше. Георги, днеска е посъбираме погача. Ама си ден на жените. Мъжето работа тук не имат. Айде, върви да си гледаш твоята работа по двора. Айде, със здраве. Невеста, от село в село млеко съм ти събрала с тая китка. Каза аората да сте живи и здрави и двете за детенцето. И ти пращат много млеко да имаш, да наниш юнака да пораснат големо. Айде, чето. Ето как китката ще тура при детенцето. А, така. Ей, така. Как и сте се свършили работа? Наредил ли са всичко? Нека, нека. Добър ден, Павано! Дал ти Бог добро, невесто! Ида да погача, как ме покани да видя детенство. Нали, за това съм ме поканила. Да дойдете, ем да се видим, ем на детенство да се порадвате. Живи и здрави! А на невесата носа вода от бенговската чешма. Да сбирам неко, има да раниш детенство. Благодарим! На него съм оплела една жилетка и едно здравче, да е много здраво детенцето. Живи и здраво, голем да порасне. Не са, минавайте, седайте вя. Редете се на софрата, къде намерите место. Седайте. Добър ден, баба Ано. Дал ти Бог добро, невеста. Да питаме поканила. Щом съм те поканила, е било с добро. Да ти е жив и здрав, но да расне, да порасне, голям юнак да стане. Амин, дай Боже. Амин. А на теб, невесто, да ти носа на бебето, да е жив и здрав, да расне, да порасне, да помага на лапо, да си на мама, на баба, на дечко. На теб понуда ти носа, коза, млека да се видят, детето да храни, да се порасне, да сте живи и здрави. Мини си, Алико, мини да седиш. Е, дам данчето седна, седи до нея, къде искаш там седни. Кумице, кумице! О, кумо, добре си ни дошла. Добър ден. Дал ти Бог добро. Укасних малко, ама кумата е важна и ке почекате. Не си укаснила. Пред кум се вода не гази. Така е, така е. Кога дойдете, тогава. Така е. Хайде, приидете с детето. Е, той пораснал ме. Ут, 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 само усти. Жив и здрав да е. Батинама, усала, пръвна. Да го заливаш, да му е топличко. И шапка се жлобица ми да на патинама. Жив и здрав, да е. А па това е тая ушатка, басено млеко. Чак от това млеко, плаща овци. Много е плак. Да наричаш кумица, имаш млеко. Всеки два пъти тук, кумица ти среди. Нека, нека детето да сиди тук, да люля, да люля детенцето. Е, Данто, нали си от богато семейство? Има стоянко, има замужния оръсме. Е, така е. Така е кръщен. Па и нали е бътина, де? Ще дойде време име да каже. Анко, Анко, тук ли си? Хайде, теде, хлавайте, хлавайте. Ами, здравите, купа. Амин, дай Боже. Много се радваме, че си имате куча. Много. Всички да се радваме. Да, дай Боже. О, какво е? Добре са ми душе. Много, много. Много, много. Има да си ранен детето и една коленка. И здравчета. Живи и здрави. Минавайте, седете вие. Минавайте. Редете се там до дането, седнете. Къде имате, къде ви е сгодно там? Седайте, седайте. Айде, Свао, ние да не закъснехме. Ми, какво да сте закъснели, Свао? От друго село идете. Работно време. Какво да чекам да дойдете с теми на събаве? Ама дойдохме. Живи и здрави. Живи и здрави, да видим и... Има на какво да се радваме. Айде, мамо, ела сега тука. Щерко,
Разточила съм ти баница блага от тая, къде ти я обичаш. Дай мамо баницата на кака ти, да ядеш, да завираш млеко, да раниш детето. Дай силно и ти да си силна. А на него, баба му одолела китка. Дай здрав като здравеца и весел и бел червен като китката. Оплела съм му чорапка, като иде на тушкалката, да му обуваш, да ни му зебнат кръчетата. Да му туриш и едно кинарено платно съм откала, като порасне риза да му ушиеш. Дай жив и здрав, чекай сега баба да го види. Ми той е пораснал, не може да дойде, врагот имаме. Ама чекай сега баба да даде и една железна пара. Дай здрав като железото и да си купи сън и моли даскал да стане, да учен. Живи и здрави да сте. Сака седнем на богачата, па после ке се видим да си поговорим повече. Айде седете си сега. Заселите сва, намерете си место. Ама гледам, и другата мама е пораснала. И ней ще ти вземем. Взимахте едната са и другата. Ще намерим Ергенин от нашето село, като са двете сестрички, да си имат дружки. Ние слушай, майка ти какво говори. Ние какво знаем, така ще си правим. Ано! Седите. Баба Георгия, айде мари! От озарната дира на погачата е плакана. Никаквата нема. Измалата беше фанала, нека да ми стара жена. Къде е майка сто? Слушай, гледам жените и до това. Ти си се засила, да? Да. И аз той. Жива и здрава. Умела съм на небесата уша. Да вари. Ти е млеко, аз събира. Бива, баба Георгиба. Ти си стар човек и знаеш ли така така. Ми прейди да видиш детето те. Много са ми лоши очите. Затова ни ще ще... Така мине тестата, иди тестата. Бива, бива, баба Георгиба. Я ще им носа китката и понудата и... сега ще дойде. Невесто, баба ти Георгия понуда ушав ти донела. И на детенцето китка. Тук ще му туря китката. Айде да седи пълна страна от вас. Мице! Ела, че ти говори! Мице, къде намери да поканиш? Марико му не са ния канила. Я не познава баба ти Георгия. Тя нас оказа крава като срещне и я погледне млекото и сахаре. Я ще я карам при невестата. Ама като е дошла... Ами там, айде, нек седне. Не мога да я... Кажи, баба Георгия, кажи, какво забрави? Ще сложиш на детето. Една железна пара. Ето и. Да е здрав като железо. Да расне, да порасне, да се задоми. И много челят да имате, че много имот имате. Кой ще го работи той имот, Мария? Ако е рекал Господ, всичко ще си дойде на местото. Седи сега, баба Георги, намери си местенце, седни некъде. Айде. Невесто нати и паре от баба Георги. Там да седи накрая. Така. Намерихте ли место на баба Георги? Турите да седне. Комице, каква пита си направила, каква суфра си нагодила. Ама Рикума, малко ли е внук да имаш? Тя душата ти се радва. Та нема суфра да наредиш. Ще може, ще може. Може, не може. Лепе ще си го сторим. И 10 внука още да имам и на 10 внука ще рипам. Може да е по-малко, ама... Дайте невести, дайте на секрана. Айде, Мара, айде, айде, да ми е жив и здрав внука, голем да порасне, Господ здраве. Дай Боже, дай Боже. Да е грамотен, да е уважителен за всички дом. Марианка, другото ще е женско. Е, ти пърши го тръп. Ма гледам, че тапка се отвори. Маританко, и тая тапка. Така вика, така вика. Така вика. Така викат стари баби. Така, така. Анко, амапа, дано даде Господ сватове да станем. Ако е речено, и това ще стане. Амин. Ето, знати сега това значи. Шидеш и на вратата, на горния трак ще го залепиш. Толко голем и юнаката ни порасне. Я вече ето ти тук. Ето ти половината покача. Айде, минавай. Чекай сега,
да очупим един залък. Чекай да видя коя е по-ячка, е по-ясна. Там да видя. Е така, къде се допи да стая? Къде си? Я стая и ти. Я ли съм по-ячка? И така като гледам... Ви добре, ай. Вземи този залък сега. Ще минеш от софрата и ще туриш от всичко на него. От сиренето, от чубриката, от меда, от шикера, от талвата. И ще занесеш на невестата да я зараниш. На ти невеста на те другото плаче сега. Айде сега пъти от този край, после да чуеш. О, душичките вече са си намерили, питка си ядат. А ти ще почекаш малко невеста. Ох, чек малко до седма, че се уморих от озарна, сам се спрела. Ай! Това опитах богачата, но много обава. Ами, детенцето ни обава и богачата да обава. Невесто, кам да ви дотори ли всичко на това? Музика, сирене, меч, това и повито тук. Така, невесто, тая невеста сега ще ти даде залък от всичко от софрата. Тя като я гледаме най-ячка, сигурно е най-яшна. Да ти даде залък, да те зарани и ти да си яшна и да си здрава като ней. Айде, чето. Айде, седете вие на софрата, канте. Но вие отнеканите жените, Мари. Айде, канете с решението да даде на невестата, да кажем и ние де. Яке си топна от меда, да е блак ергенина като меда, да се лепат момите по него. А, така, е та батина, бе. А я ти се взема по сиренето, да е бел като сиренето. Голем да порасне, овчар да стане, но готи да направи. Амин, дай Боже, дай Боже. А я ще се топна от шикера, да е блак като шикера, да расне, да порасне, да остарее, да побелее, като стара планина. Как го му нарича? А я ще се топна от лопа, човека без сол не може и манджа без сол не може. Най-важно е това. Това е най-важното. Яки си топна и я от меда, да е работлив като пчелите, къде са сбирали тоя мед. Жив и здрав да е и да му е плак живота. Айде, жени, взимайте си, взимайте си. Жив и здрав, дай жив и здрав и дай глупо от виното, а на здраве, баба. Баба, бери леко свахото е. А ще си пиеш, кой ще те води после? Матя. Тя живе в друго село, къде ще води там? Да може да си те ли зелена, Мария. А, така. Айде, женички, взимайте си и на здраве да ви е. Айде, кънете си, Илия, кънете си. Има ли всичко на софрата? Погледнахте ли? Да не е останало нещо да нема, после да се срамуваме. Да, ние сме всичко. Айде, вие имате ли си богача? Невесто, апни си зълчето, това трябва да си го изядеш. Какво дремете като мисирчета? Бабо Ано, кога ки търкаляме бебето? Къде си, бабо? Ники го търкаляме, бабо, бебето. Какво баш не бе търкаляме? Така и него. Ама нека жените да си япнат. Лелите да раздигат софрата. Ще го изтъркаляме и него. Леко свах от ле. Синовето са го издокарали. Живи и здрави. Анка, палупа го бирни сте направили. Ами, живи и здрави. Нали чекахме внуче? Треба и ното да обаво, и погачето да обаво. Па и гостото къде са ни дошли и те да са живи и здрави. Леко че баба Тюргена, на който работи. Дай на баба Георгина да плети. Бабе Горева, по-малко да. И
ги да ни направиш по път. Е, жени, пинаме, пинаме, я право до дълго време да стая. Какво е? Тя пита да те помеща. Не остареле сме, на дебелеле сме, и не може да шаваме. Айде ще изчекаме и стракаляме бебето, пац. А, ще изчекате ли си? Да. Айде, раздигвайте суфрата. Небеси, раздигайте суфрата, не можете чекайте. Баба и Георги, може стане утре. А, ще ти чекат, ба. Е, аз съм вътрешна, да. Така, така. Там, небесо, дай тенчето сега. Зави му главичката да не е така отгена. А, така. Дай ми сега на мен детенчето. Айде, бътинае! Яла да си префанеш кръщелника. Айде! Да бите кубаво, да го въвдиждате! Ма трябва да бъдя, Марисея, къл да давате! Айде, кумо! Бътината да си префане кръщелника! Глъх месал, глъх живот! Глъх месал, глъх живот! Глъх месал, глъх живот! Айде! Честит да ти е кръщелник! Да е жив и здрав, голем да порасне, като мама и тате хубав, да е работлив, да се изучи, да се задоми, да е пръв селото, много челят да навъди. Амин, дай Боже. Всичко живота да му дай Боже. Тебе. Какво пожелахте, дано всичко да стане? Дай Боже. Да ни е живо и здраво детенцето, така. Ние покрай него колко можем да помагаме да се крепим ние други. Комице, да наводи на едно женско. Ако е рекал Господ и това ще стане. Така. Па и шарената китка е по-обава. Айде. Името не ще да кажеш. А, името на кръщенката. Комайте, пине чаша вино и те го кажа. Е, добре, да. Е, дай сега да минем, а сложим по един конец на... за сан. Най-сънливата, най-дълъг конец за тури. Най-дълъг, аз съм най-сънливата. Най-дълъг, а ти най-яшна, най-сънлива. И най-сънлива. Тя твоята край нема. Е, тук най-дългия конец го слагам. Да спиш като мен, ма много да спиш. Нема, нема, баба Георги, ти си знаеш. Да е жив и здрав и да спи като нас. Съм лив да слуша мама. Ай, деца. Ако не са червени, а да стане червен, голем е Евгений. Айде, невести, да ве пора с молитвена вода, да сте живи и здрави, Господи, на вас да спорят. Много хочи да ви даде. Амин, дай Боже. Айде, живи и здрави. Живи и здрави, със здраве си станете. Айде, живи и здрави. Амин, Анко, със здраве си останете. Айде, кому е любово име да измислите на детето. Айде, айде, бабе, живи и здрава да си. Айде, със здраве и вие. Здраве, невести. Дай да ви пора са и вас. Айде, на живот и на здраве, да ни е живо и здраво детенце. Айде. Айде, баба Георги, дайте пороса и тебе и това е. Аз мама, рази ме много. Иде тук пора. Ще стане нещо, Мари. Що да стане, Мари, дъртици, друто? Моле, мамо, а тя пина и кераш. Ме пора, дали ще е вътре, дали ще е индито. Ще не се знаем. Я съм млада. А, не може така. Върви, Слата ще те води до вас. Върви, айде. Е, пина едно вино и взе да мечтаеш. Ай, баба ти, Георги. Ема, посадете те звало. Поседи си вижда тенцето. Работно време, жакова кът. Снимахте ми от мената, сега нас чека. Ой, другата ки ти вземем. А, тя да не знае. Ай, ще ти вразим. Ти да си останете със здраво. Да слушаш програмата. Тя ще ти е макия и сестра. Като сте добре, като се слушате и ние ще сме добре. Живи и здрави да сте. Зимаска ги догадаме по-често на гости. Окей, няма да има работа. Сега ги работим, а вие се гледайте, като порасне, ще дойдем пак. Айде, останете си със здраве. Айде, Слава, дайте и вас да ви пораса. Па дай Боже, още един зет да си имаш. Е, дай Боже, какво
Благодаря времето. Дай жив и здрав. Момите са убави. Нека и другарите им да са убави. Дай Боже. Айде. Дай Боже. Дай четете да си те поръсат. Айде се здраве. И да довадате по-често, че на детето му е жал за вас. Айде. Айде, момичета, вие прибрахте ли какво трябва? Дайте да ви поръса и вас. Дайте тук, айде да сте ми живи и здрави. Работни сте ми, послушни сте ми. Живот и здраве да ви дава. Ами си вземете така се сега. Небеса, погачата свърши чедо. Жените си отидоха. Във вашата утая едно шишенце светена водичка съм оставила. Като си идеш оттам, да се замиеш. Пенсито да умие. Прави лошото от вас далече да бега. Върви чедо, леги си и си почивай със пенсито. Айде се здраве. Айде. А на вас, който има внуци, да са му живи и здрави. Който още няма до година по две на един път да ви даде. Със здраве на всички!